Красиво е, но не е за жени с дълги коси. Ами аз знам, че жените с дълги коси също се къпят. Но какво правим с влагата от долната част на плочките? Много разумен въпрос. Тя не се задържа, защото има голямо разстояние между плочките и оттам влагата излиза. Тоест една постоянна циркулация се получава. Самият материал, от който е направено коритото, е с много ниско съпротивление и не се задържа влага по него. Тя изтича в канала. Дизайнерско. Дизайнерското е това, че имате равен пот, никакви сифони, никакви капаци. Всичко е скрито отдолу и се обслужва лесно. Без това ключе. Си дигате плочиците, почиствате и си ги пускате. И така. Следващия въпрос. Мухлясва. Причината за мухъла е влагата. И като кажем, че това не би могло да е причина за влага в банята, разбира се, ако банята е добре вентилирана, следователно това няма да е причина и да има и мухъл. Отговорихме на този въпрос. Отиваме обаче на един друг. Красиво е, но не е за жени с дълги коси. Ами аз знам, че жените с дълги коси също се къпят и предполагам, че не използват специални сифони. Тоест, това е подходящо и за тези жени. Просто трябва да си го почистват по-често. Мъжете им. Това е.